О, ставай бързо, ставай. Митко, не пипай там. Митко. Виж къде са пиленцата, мамо. Виж къде са, мамо. Няма ги вече. Ще си тръгнем. Стига надига роклята. Стига се надига и ти. Стига, тя е бебе не разбира. Ти защо се надигаш? Я кажи какво едиш. Какво едиш? Кажи сладолед. Пак, не те чух. Не те чух. Какво едиш? Какво едиш? Ама как се казва? Сладолед? Кажи сладолед. Кажи сладолед. Сладолед.